Водите тежка съдебна битка. В случая може да ни обясните първо кога започна, през какво преминахте и какво ви се случи в крайна сметка. Всичко започна на 17 май 2019 година, когато през завръщането ми от работа установявам, че вече бивше ми съпруг и детето, както с част от багажа и документите, ги няма. Оттам подавам сигнал в полицията в Великобритания и сигнал пред посолството ми там, които адвокати там ме насочиха да заведа дело по Хагска конвенция за международно обличане на деца, което и направих. Делото дойде на 10 септември в България, беше първото заседание по делото, в което вече има решение по него детето да се върне в Великобритания, но не е влезнало в сила. Другия казус, който най-много ме тревожи, е решение на Пазарджишки районен съд, в което решение искат да дам детето в рамките на половин година на адреса на баба му и на баща му, което за мен решение не е справедливо. Взета е само едната позиция на страната. В същото време на мен има много редица допуснати грешки от страна на съда. Не ми е дадено правото да се разпита свидетел в моя полза. Също така баща ми като страна от делото и той не е разпитан, макар че беше и на последното заседание преди да се вземе решение. Социален доклад, който е изготвен само от едната страна, който отразява само вижданията на бащата, но не и на майката, при положение, че детето си е в Пловдив. И би трябвало да бъде изпратена призовка и до пловдивските социални, за да бъде изготвен такъв. А сега какво се случва с детето при вас ли? Детето е при мен вече почти 2 години ще стане, откакто сме този, как да го кажа, ужас на съдебната система, в който все още чакаме решения. Всичко е много бавно и изнервящо. Всъщност споменахте, че така, според вас има, да кажем, зависимости в Пазарджишкия съд. Какво се изразявате? Ами, мисля, че най-вече на това, че може би има нещо намесено, за което нямам доказателства, няма как да го кажа на 100%, но като майка не виждам как един съд може да отреди такова решение, детето да й бъде отнето в рамките на половин година. При положение, че майка му е жива и здрава и може да си го гледа. Това е пълния абсурд, в който и затова се свързах с вас, тъй като исках това нещо да се чуе. За една майка е много трудно, дори и ден да е разделена с детето й. Така, през това време как бяха организирани срещите, примерно с бащата, изявява ли желание? Не, бащата до този момент не е изявил нито един път да ме е потърсил по телефона, да питал как е детето, дори не е правил никакъв контакт, примерно да отиде при социални, да поиска, нали, да уредят среща с детето евентуално. Това нещо от негова страна го няма като заинтересованост, прямо как в момента има ли нещо нужда, добре ли е, живо ли е, здраво ли е. Не. Накрая може би да кажем какво очаквате в крайна сметка от така, българската съдебна система? Ами да е малко по... как да кажа... Да не се взема само едната страна, в смисъл такъв, че, както ви обясних, има много нередности относно това, което се случи на заседанията в Пазарджик. Доста грешки бяха допуснати от съда, които мисля, че не е правилно. В смисъл трябва доста да се коригира системата. В същото време е доста мудна. Такива дела, които от други страни се гледат за по 3 месеца, на мен ми отнема вече 2 години.